Здравейте отново, уважаеми зрители. Започва втората част на Имате думата. Сега при мен е Кирил Илиев, историк, с който ще си говорим за една друга тема, а именно все по-интересната политика тук на Балканите. Все по-интересно става. Нашия премьер непрекъснато казва, трябва да сме една идея по-обрани, колкото по-смирени сме всички и разберем, че трябва да сме приятели толкова по-добре. Опитва се да води такава политика, такива са неговите всички послания. Това обаче е нещо, което до този етап е с променлив успех постигаме, да водим, да задаваме този тон тук на Балканите, защото напрежението ту спада, ту се възпалява наново. Отношенията между Сърбия и Косово, отношенията с Македония, последното и оттам ще и започнем, напрежение между нас и сърбите, заради това, че според сърбите България и въобще български агенти се опитват сега пък реваншистки да прокарват антисръбски настроения в Македония. В същото време Сърбия покачва напрежението между нея и Косово. Дали Косово, дали сърбите са виновни, различните гледни точки тук могат да дават своите доводи, но факт е, че Сърбия се въоръжава в момента, купува от Русия оръжие, което не се харесва много на Косово. Въобще, айде да тръгнем оттам. Ще те питам сега за Македония и за сръбското отношение и тяхната паника в момента, че видиш ли ние в момента водим антисръбска кампания в Македония, но Балканите винаги са били точка на Борис Барут, да го наречем, може би както по всичките тия термини ще са верни. Защо продължаваме очевидно като общества, не като политически лидери, като общества, да не си научаваме до край грешките от историята и да продължаваме да търсим напрежение помежду ни? За съжаление се получава така, че на Балканите, на Балканския полуостров няма достатъчно територия и земя, която да задоволи сръбските претенции, аспирации за териториално разширение на Балканите. Абсолютно исторически доказано. Сърбите ли са най-големия, така, по твоите думи излиза, че те са най-големия виновник за напрежението на Балканите? Един от традиционните виновници, защо в момента се изострят отношенията между Македония и Сърбия и защо обвиняват България, основно поради две причини. Отношенията между Македония и Сърбия така има напрежение, тъй като Македония подкрепя Косово, подкрепи ги за интеграция в Интерпол, подкрепя тяхната международна реализация във всякакъв правен смисъл и аспект. И това води до напрежение между Белград и Скопие. Другата причина, поради която има напрежение, има сътресения, това е опита Скопие да бъде извадена от тази историческа ос, за която спомена и премиера, а именно оста Атина-Белград, и Скопие да бъде въвлечен в новия паралел Исток-Запад, който ще бъде София, Скопие, Тирана към Западна Европа. Това е новата цел и новата амбиция на външната политика на Македония и на сегашната управляваща политическа партия СДСМ. И те така доста методично, в интерес на истината, работят в този аспект и постигнаха не малки резултати, успявайки да подобрят отношенията, които бяха иначе доведени до критична точка от предишната управляваща партия ВМРО-ДПМН, която беше в лоши отношения и с Албания, и с България, и с Гърция, докато сега виждаме едно затопляне на отношенията, което така е нещо положително, тъй като нашия национален интерес, държавен интерес, е Балканите да бъдат проспериращи и тази политика, която се води към момента за повече интегриране на Западните Балкани и в НАТО, и в Европейския съюз, тя е много логична, защото със създаването на модерната българска държава, нашият национален интерес е там, където българи, ние да действаме проактивно и да спомагаме за защита на техните права, било то малцинствени, било то чисто правни, човешки и така нататък. Добре, големия зор е Македония да влезе в Европа и в НАТО, колкото си може по-бързо в Европейския съюз и в НАТО, защото това и въобще влизането на всички страни от Балканите, влизането им в Европа и най-вече в НАТО,
ще гарантира, че ние повече няма да имаме, ще излишно да имаме, нямаме полза от това да имаме напрежение помежду ни. Обратното, ще започнем вече да работим, да се интегрираме, да си партнираме един друг, да изграждаме мостове помежду ни и по отношение на икономика, и по отношение на култура, и по отношение на социални дейности, и по отношение на инфраструктура и така нататък. Гарантира ли ни обаче наистина, че влизането на страните от Западните Балкани в НАТО ще даде това спокойствие, този мир? Защото виждаме какво се случва сега в Турция. Турция също е натовска страна. Това не пречи на натовската страна Турция да купува оръжие от Русия. Съединените щати в момента да водят там своята рестриктивна политика по отношение на тая страна, във всяко естество, икономическо и политическо и военно. Ще даде ли тази гаранция НАТО, че ние ще спрем да спорим помежду си, ако Македония, Косово, Сърбия и така нататък влязат в НАТО? Разбира се, че нито НАТО, нито Европейския съюз е някаква политическа панацея, която ще реши абсолютно всичките проблеми, ще поправи абсолютно всички несправедливости в миналото, а и в настоящето, но може би, помагайки и нагървайки се с ролята България да спомага, както пише в договора за приятелство и добросъседство с Македония, може би помагайки на нейната интеграция, България ще успее да поправи част от имиджа си, чисто на битово ниво в Северна Македония, тъй като той беше докаран до едно потресаващо ниво и от ВМРО ДПМН, и от рамките на Югославия, и от преди това, преди създаването на Югославия. Тоест, България има да наваксва много и има да поправя много години на антибългарска риторика, антибългарски режим в Македония, така че време за губене няма и това е една от стъпките България да подаде ръка на Македония, да изгради някакви трайни контакти, някакви трайни приятелства с тази държава. Разбира се, че това не се гледа с добро око на това в Атина и в Белград, тъй като и двете държави имат един и същи страх да не се появи втора българска държава по отношение на Гърция, на северната и граница, по отношение на Сърбия, на нейната южна граница. Добре, казваш ти, не НАТО и Европейския съюз няма да бъдат универсалното хапче и лекарство, което да излекува проблемите помежду ни. Кое обаче може да ни накара да загърбим проблемите от историята? Защото тук на Балканите няма страна, която да не е видяла и добро, и лошо от другата. Всеки със всеки в някакъв момент е воювал, карал се, късали сме парчета, връщали сме си ги, после пък и обратното и така нататък. Всеки се чувства длъжен и за добро, и за лошо на другия по някакъв начин. Какво е лечението, за да можем да загърбим всичките тези проблеми от историята? Защото това е единствения шанс ние пълноценно да започнем да изграждаме връзки помежду си. Ами, действително на Балканите има един такъв момент, че всички се чувстват по някакъв начин ощетени от териториалните граници, които имат и Македония, и България, и Албания, Гърция, Сърбия, абсолютно всички Румъния, държави. Румъния, всички са... Да, имат нерешени национални проблеми според тяхната вътрешна политика. Разбира се, това човек да се вглежда в миналото без да извежда своите поуки е нещо абсолютно погрешно. И се надявам, че в 21 век повече ще търсим мостовете и нещата, които ни сближават, които ни сплотяват, отколкото 20 век, който беше век на няколко войни, на безброй съсипани лични съдби, лични истории. И надявам се, че ще успеем, като българин го казвам, да освен ангажирайки се, помагайки на тези държави, Македония, Албания и така нататък, тяхната интеграция в Македония със сигурност ще бъде член на НАТО, Албания вече е. Надявам се, че ще успеем обаче да направим и нужното за българите, живеещи и в Македония, и в Косово, и в Албания. Тоест не бива, помагайки на другите, ние да забравяме своето и това какво дължим на българите в тези държави. Помагаме ли им обаче? В българското външно министерство, особено последните две години, въобще и премиера, и външно министерство, дипломацията ни
работи много за това да се бяха признати българските общности на места, където до сега не бяха признати. Започва да се работи много усилено и осезаемо и ежедневно почти с културните институти, с читалища, с училища и така нататък. Има ли още какво да желаем? Разбира се, че има какво да се желае. Направи се доста в интерес на истината последните години, но надявам се с изглаждането на историческите противоречия между България и Северна Македония, надявам се с реализирането на някакви стратегически проекти като коридор номер 8, който трябва да свърже Западна Европа с Балканите през Албания и през Македония до София. Надявам се, че това са неща, които ще ни сближат и икономически, и политически, и на чисто битово ниво. Добре, де. Решаването на преди колко вече, 2 години ще станат договор за добросъседство България и Македония. Започването на решавайки или правенето на крачки в тая посока, да решаваме проблемите между България и Македония, да загърбим, готови сме за пореден път да простим на македонците това, че 20 години българина беше най-обидното нещо в Македония и се държаха и правиха всичко възможно да ни злепоставят и да се държат лошо с нас, да показват лошо отношение, разбира се, в изпълняване на идеята на сърбите, но и това сме готови да простим. Обаче, ще можем ли наистина да решим проблемите? Защото въпреки уникално добрата воля и на двете правителства, от двете страни на границата, да решим проблема, ето стигнахме до историците и те там отново намериха повод и всеки път, като има празник или име, или събитие, намират начин да започнат спора от начало. Ще решим ли спора някога с Македония? И всъщност решаването на спора е решаването на спор само между България и Македония или това ще бъде повратния момент, от който ще разплетем историческите несправедливости въобще на Балканите? Надявам се да успеем да решим спора, защото ако ние не решим историческите си противоречия с Република Северна Македония и Македония не стане член на Европейски съюз, аз се опасявам, че в даден момент тя ще решава общата си история с Сърбия, както не веднъж е ставало вече в историята. Не съм сигурен доколко проблема с историята е в историците и доколко проблема е в политиците и доколко политиците и в двете държави, особено опозиционно настроените партии, доколко си служат и преекспонират проблема, за да създават някакво политическо напрежение в двете държави. Добре. Една минута ни остава до края. Ще те питам отново. Ако успеем да решим проблема с Македония, всъщност казуса да решим проблема между България и Македония и да стъпим на здрава основа, той ще е решение само за двете страни, или това ще е казус, който ако успеем да се разберем и да решим проблема веднъж завинаги и да спрем да спорим по тази тема, това ще доведе до решаване на много други спорове тук на Балканите. Едва ли толкова лесно и само с един договор ще се решат всичките проблеми на Балканите, но това е проблем, който от първостепенна важност за нас и се надявам наистина да бъде решен, да изгладим историческите противоречия, подрастващото поколение, което в момента расте, в момента учи, да спре да учи как българският фашистски окупатор унищожил всичко в Македония и така нататък, за да може, когато следващото поколение порасне, то да има един друг мироглед към България, към българите и въобще един друг глобален поглед на историята и на актуалните политически събития. Изключително много ти благодаря за този разговор. Това беше Кирил Илиев, гост в Имате думата. А това беше и всичко от нас, уважаеми зрители, за тази седмица. Пожелавам ви спокойна вечер с програмата на Канал 3. Ще се видим отново следващата седмица, когато ще е последното редовно издание за този сезон. Така че ще включим и вас, зрителите, следващата седмица в ефира на Имате думата. Пожелавам ви спокойна вечер и до другия уикенд.